Това е модерно гранчарско колело, което се върти с ток. Но на времето аз имам такова, са го въртяли на крака. С педал ли е било? Не. И колелото отгоре шайбата, отдолу един огромен кръг и една ос. И като въртиш, Тя си представя в старите машини, баба ми имаше такава с педал. Не, че не може да се измисли такъв вариант, но най-старият вариант е на той крашното колело. Добре, първо на мокри ръчички. Винаги ръчичките трябва да са мокри, защото като са мокри ръчичките, глината се плъзва. Първата операция в гранчарството е центроване. Две ръчички притискаш глината да не гасиш точно в центъра. По 10, да. Петичките ми са много малко. Заминаха, да. Не забравяй. Ръцете пак ги имам. Тате, на ти ръцете? Ръцете си ми. Не знам. Да, са ти много. Човек да казва. И пак центровай. Не му крепака. Така. Първата операция центроване е много важна, защото ако не е в центъра глината, не можеш да направиш нищо. След като сме центровали, трябва да купим тук. Това става много лесно, с едно повече ще помагам. Натискаме точно в средата. Давай, натискай глиничко. Глината е мека, така че няма проблем. Оп, супер, просто работа. Намокри пак. И сега идва най-трудното и най-опасното. Нарича се източване. Трябва да изтеглим глината отдолу нагоре, за да порасне купичка. Но ти не се представя, аз съм тук и ще помагам. Дай две поръчета. Слагаме ги от дясната страна, понеже посоката на въртение е тази. Нежно притискаме и изтегляме нагоре. Давай, Яна. Оп. И пак мокро. Това е цялата философия на гранчарството. Да източим изделието до формата, която искаме. Пак с две пръчета. Даже той занят в постоянно викат точарство, а не гранчарство. Нежно. Изтегляме. Глината е между бетни ръце. Окей? Сега ще обърнем периферията на купичката. Дай едно пръстче и там едно пръстче. Глината ще е между твоите две пръстчета. Винаги двете ръце трябва да са една с друга. Притискаш леко с лявата ръка към дясната. Давай. Точно така. Давай. Оп. Усети ли как се промени? Това е номера. Разбира се, за да станеш гранчар, нали, трябва много тренировки. Най-вече за ръцете да придобият вкусът към материала. Сега ще покажа как се прави най-лесната декорация. Това е гравюра директно на гранчарското колело. Дивичарка. Слагаме в средата и дърпаме по десния радиус. Ще стане спирала. Готова ли си? Давай. Просто работа. Добре? Но виж как хубава спиралата. Една линийка на върха. Айде по-надолу една линийка, смело. И сега пускам бавно колелото и между тези линийки ще направим вълнички. За целта трябва просто да движиш клечката нагоре-надолу, а не да обикараш с клечката, просто да движиш нагоре-надолу. Готова ли си? Да. Давай сама си, давай, точно така, давай. Супер. Много красиво, браво. Така. Заповядай. Всеки майстор се разписва на своето изделие. Ти си в това отношение нямаш проблем, защото и Яна само 3 буквички. Да. И ще го събереш. Ама ако беше Александра, трябваше да направим нещо много голямо. На дъното. Да, на дъното. Къде така?
Готово. Готово. Да. Да покажем на камерата авторския подпис. О, да. И тук отзади имаме импровизирана мивка, където можеш да си измишаш шишки.